Добре дошли в Cold Health, мястото, където здравето ви е в центъра на вниманието. Чрез стойностната информация, която предоставяме. С колеги, лекари и хора в здравеопазването. Може значително да подобрите вашето ежедневие. Участвайте в нашите активности и събития. Давайте пример, който другите да следват. И се възползвайте от безценните съвети за вашето здраве. В Cold Health TV ние показваме пътя, който води към по-добър живот. Заповядайте в нашето общество, където здравето е приоритет.